Продължаваме една с една прелюбопитна тема. Трябва ли бащите да имат равни права с майките, когато става въпрос за отглеждането на деца до 3 години? Темата със сигурност е дискусионна и ще дискутираме заедно с бившият социален министър Христина Христова, заедно и с Светослав Стефанов от Съюза на бащите в България и с Димитър Бранков, заместник-председателя на Българска стопанска камера. Какво точно обаче означава това бащите да имат същите права като майките при отглеждането на децата до 3 години? Да си припомним репортажа на Мария Ванкова, след което продължаваме и дискусията. Дъщерята на Владислав и Яна е на година и 2 месеца. Майката е в отпуск за отглеждане на детето, а бащата отскоро е без работа. Бащата е този в повечето случаи, нали, разбира се, има изключения, който той носи основния доход в семейството. И е хубаво да имат защита. Депутати от БСП предлагат бащите, включително осиновителите, на деца до 3 годишна възраст да се ползват с закрила при уволнение, с каквато сега се ползват бременните и майките. За да бъдат уволнени е необходимо разрешението на инспекцията по труда. Това е една краткосрочна мярка и ние сме далеч от мисълта, че тя ще реши проблема с демографската криза, но може да помага за решаването ѝ. Да, по-важно е така да има по-голяма сигурност, защото все пак е трудно. Според предложението, с закрилата трябва да се ползват и мъжете, които живеят на съпружески начала с майката. Бизнесът е категорично против предложенията. Твърди, че по този начин държавата прехвърля отговорността за решаването на демографската криза върху работодателите. С това се разширява без това широкия кръг на лицата, които попадат под особена закрила преди уволнение от работодателя. Освен бременни и майки, под такава закрила сега попадат и трудоустроените работници, боледуващите от определен вид заболявания, работниците в отпуск, членовете на синдикати. Предложението да бъдат включени и бащите на малки деца тепърва ще се гледа от парламента. За BTV новините, Мария Ванкова. Дали да се ползват с тези права, дали изобщо тези права по някакъв начин ще затруднят и работодателите и ще утежнят администрацията? Думата дава най-напред трябва да кажем, че по много от текстовете в социалното законодателство, в трудовото законодателство, бащите се ползват с равни права като майките. Ето, например, те имат 15-дневен отпуск при раждане на детето, който се плаща с 90% от заплатата. След 6-месечна възраст на детето до 1 годишна възраст на детето може отпуска да е по бащинство. А 6 месеца, защото обикновено това е периода на кърмене. Да, но ако бащата това, работи, втората година... Виждаме, че Владислава в конкретния случай, пък и много други млади хора са в този казус и в подобна ситуация. Майката е с дете, а бащата е уволнен. И кой тогава трябва да издържа семейството и как ще се случва всичко това? Знаете ли, цялата концепция е следната. Тук се говори малко за един баланс, но не се говори за цялото семейство. Тук не говорим за някаква дискриминация на майките или съответно на бащите. Тук говорим за едно семейство, което ще се запази като семейство. Защо? Защото бащата получава допълнителна гаранция, че няма да има някакви фактори, които ще го накарат да си загуби работата. Законите са устроени по някакъв начин да се спазват. Има хора, които ги нарушават, но съответно си носят отговорност за това. Важното в случая, че говорим за цялото семейство. Има ли дискриминационно отношение към бащите, например, в случай, че те не са защитени? Аз не би казал, че не става дума за дискриминация в случай. Законопроектът отива да решава един много голям проблем. И демографски, и емиграционен, ако щете. Но според мен е с негодни средства. Говорим за една огромна криза, демографска криза. Ние имаме 40% загуба на работни места през последните 25 години. 30% загуба на население и по демографски и по миграционни причини. Да, ние ги видяхме преди малко къде са българите. И действително проблемът е голям и той трябва да получи не едно решение. Той трябва да получи, така да се каже, решение по целия фронт на проблемите. Знаете, че миналата година, декември месец, беше дискутиран и плана по изпълнение на демографската стратегия. Там предложихме, може би, 10 страници решения, които дори не бяха споменати в съответния съвет, че са отправени такива предложения. Дайте по конкретната тема сега. Бащите могат ли да получат тази защита?
при това приложимо? Аз си мисля, че не бива да търсим правата на бащите, които и без това, както ви казах, ги има в законодателството, да ги търсим в сферата на трудовите отношения. Все по-малко трябва да вкарваме в трудовите отношения административни елементи. Ние участваме в труда със своето количество и качество, труд със своята производителност. Видяхме за едно семейство, което бащата е бил основният фактор на доход, нали? Ето, един пример, който изведнъж този човек остава без работа. Какво правим в този случай? Пък малко по-рано в предаването показахме, че почти 70% от българите не могат нищо да спестят. Тогава, откъде се издържа едно такова семейство или как, като говорим за демография, ще бъдат стимулирани младите хора да имат второ или трето дете, при условие, че нямат сигурност за работата си. Трябва комплекс от мерки, както каза господин Бранков. Това е точно така. Но не бива да се концентрираме именно в трудовите отношения и в полето на тези отношения, да вкарваме правата на бащите. Пресвет си един човек, който няма квалификация и не изпълнява добре трудовите си задължения и изведнъж да не го освободим, защото той има малко дете. Има и тази клопка. Защото жена му е бременна. Или момичето, с което живее. Те и сега поводите са много. Някой е с телок, друг е с някакъв друг вид защита. И накрая работодателя в тази клопка. Това е отговорност. Ние ме маса случаи, говорихме в предварителния разговор, те съвсем не са изключения, са правило за голяма част от нашето общество, където дохода, липсата на работа не е препятствие да се раждат по много деца. Но това очевидно всички знаем, че е безотговорно. Безотговорно е да създаваш живот без да можеш да откликнеш на нуждите на това дете. От образование, от възпитание и така нататък. То тогава държавата, ще го закъсаме демографски. Държавата трябва да стои зад семейството, особено за сегашната тежка демографска ситуация. Но забележете, решенията не са тук. Аз съм донесъл така стария си кодекс на труда, той е от 86-та година. Преправен многократно. Вътре са въведени много забрани за полагане на труд. Само един пример, конкретно за репортажа. Има ограничение за агенциите за време на работа. 30% ограничение за наемане на работници през така речените агенции за време на работа. Няма такова ограничение в директивата и в повечето европейски страни. Тоест, ние имаме едно негъвкаво трудово законодателство, което препятства наемането на работната сила. Лесното сключване на договора и лесното освобождаване. Тази гъвкавост е необходима на пазара на труда. Но решенията съвсем не са тук. Решенията са в наши спомена. Например, бих очаквал инициатива от депутатите на БСП в посока на валутния борд. Кога България ще влезе в чакалната на еврозона? И ако можем да бъдем конкретно за младите хора, професионално обучение, квалификация, така че да може да започне първото си работно място, така че да не загуби работата си или ако загуби работата си, веднага преквалификация да може да отиде на ново работно място. Тук трябва младите родители да търсят нещата. Политика, семейна политика и политика за младите хора. И трябва да е работа на държавата, изобщо в стимулирането на нещо подобно, като преквалификация, например. Разбира се. Ето тук аз виждам ролята на държавата и на цялата държавна система за заетост. Колко подобни случаи имате, в които бащата също губи работата си и остава семейството сигурно на детските, които получава, или майчинските? В много случаи, дори има и такива случаи, в които родители се разделят, вследствие на което бащата се затруднява да плаща издръжка, защото нямат доходи. Ние в случая коментираме някакви такива единични случаи за хора, които биха злоупотребявали. Но не гледаме масата каква, че ще се даде някаква допълнителна гаранция на семейство. Не знам защо се изместват нещата към някакви единични случаи. Да, наистина, аз с това нещо започнах, че всеки закон може да се нарушава, но хората си носят някаква отговорност. Но не може да се направи една глобална промяна на цялото законодателство. Според мен трябва да се направи стъпка по стъпка. И да се движиме в тази насока. Една промяна, втора промяна, трета промяна. Но най-важното нещо, трябва да се осигури някаква сигурност. Някаква сигурност на младите хора, които се претесняват. Вие споменахте второ, трето дете, но тук говорим за първо дете. Те се претесняват просто да имат първо дете, защото нямат никаква сигурност. Но в случая всичките мерки са най-вече насочени към децата. Защото тези деца ще имат някакво нормално детство. Някакво детство, което ще бъде различно от това те да живеят в лишение, защото родителите им изнемогват. Защото единия родител няма работа, впоследствие и другия родител си загубва работата.
Нека да помислим в тази насока. Нека тук да не се бориме дали има дискриминация между майките и бащите. Нека да помислим как да обединим това семейство. Как това семейство да бъде едно цяло в конкретната... Ти се чувства ли по-защитено наистина по този начин? Добри аргументи дава. Не знам дали самия млад човек, който е млад баща, би се чувствал добре сред своите колеги, ако има някаква защита. Видите ли, за това, че съм млад, че съм родител и ето аз трябва да работя, не съм годен за тази работа, не мога да изпълнявам задълженията си, но да остана. Едва ли това е решение и едва ли е в полза на обществото и на семейството? Като караненик, разбира се, защото тук чисто биологично, ако майката все пак е човека, който ражда, бащата доста дълго ще се запази работата, ако реши да сътвори 3-4 деца. По този начин да се съхранява работата. По-добре да има политика по човешките ресурси. Наистина 17% от младите хора, 17% от безработните са млади хора, които не могат да намерят първото си работно място в този сложен период. Защото нямат и квалификация. Между другото, това са проблемите, които трябва да се решават. И днес цитирахме изследване на БАН, в което показва, че... Сигурността на семейства съм абсолютно убеден в така добрите намерения и на вносителите, вероятно и на авторите на текста, но сигурността на семейство минава през сигурност и на работодателя, и на работното място. А решенията са и тук, тъй като им е, подчертавам отново, не гъвка от трудово законодателство, но решенията са по целия комплекс на проблемите. И това не очакваме, а не и рационални предложения. Аз нося още един законопроект на депутата Румен Христов, реформаторския блок. Само да спомена. Предлага се 14 дни по еднодневните трудови договори да се упражнява труди и едва на 14-я ден да се сключи трудов договор. Дойдат ли избори, това сме го гледали многократно, започват всякакви предложения, които нямат нито оценка на въздействие. Какво ще струва това на обществото? Вие разтрогвате брака си без разрешение на държавен орган. Политика по човешките ресурси. Това е политика по човешките ресурси. Хората да имат квалификация, да работят спокойно, за да не загубят работното си място. Добро възнаграждение, за да има качество на живот на семейства и обществени услуги за децата. Част от това спокойствие, разбира се, и сигурността за което. Разбира се, смисъл. По време на целия разговор.